Хора, днес ще цъкам с маса череп и го с зелената буска. Обърни се, брат. Ело! Ей го, нашия брат. Ние ще... Само да ви кажа, хора, ето е най-гадното ниво, което съм играл в целия свят. Да. Не, тук ме убиха, защото един ме блъсна и тук паднаха по тези стълбички. Ме убиха. Да, хора, ние ще правим Survival Games. Да. Hunger Games Day. И сега след 3 секунди почвам. О, 5, 4, 3, 2, 1. тръгвам! Газ! Fuck, man! Ай, сега е тук. Обраха и то... О, тук какви работи има! О, И ес. сега ги ебах. И сега ебах. Е, Аз то не мога ги бия, бе. Аз нямам такова. Воня. Мриле, пиде. О, аз не мога ги пия! Що? Остана, бе. И аз не мога ги пия, бе, брат. Ела, бе! Ма, какво става? Ама ела, бе! Къде си ти, бе? Вече почнаха. Могат да се бият вече. Аз То се с диамантина, бе! Ами ти... Ела, бе! Той мен ме убия. Бягай. Но стъп. Кой ме удра? Ти ли ме убия? Не, е тъс. Майна. Да, те ще ме убие. Мре, ти, бе! Чакай! За моя приятел. Мастер череп. Не! Умрях! Аз умрях, бе. Ето, бе! Ела! Аз ли... Его! Бе, кой ме Е, тъста била последната на долния ред. Аре, влязо. И аз влезих. Ти де Ти си? да не е лавата, бе! О, не! Ти си горе. Ото и дървото. О, шет, бе, точно с... Трябваше да влизам, брат. 3 секунди. О, аз съм ли? О, някой представ чудес. Колко хора, брат, има в този сървър? Ами те са... Не знаеш. Аз ще избягам, тук има навсякъде част. Пич, то ли си до мен, бе? Да, бе, аз съм без. Удари ма. Не мога. О, 5, 4, 3. 3, 2, 1, тръгвам! Тръгвам! Никой не го е барал този час! Никой не го е барал! Аз барам тук едни диаманти. Ела, брат! Де си ти, бе? Бягаме, човек, и ни. Аз съм Сайрон. Ела! Да, и аз съм. Там има някакъв. Не, аз слизам надолу, защото ще ме убият. Къде си ти, бе? Надолу слезих. Ай, там има... О, чест! Нека чепа. Някаква видях. О, фак мейт. Сигурно има някакви готини работи, трябва да я убия! Да, някой почна да ме би страхотно. С ръце! Фак, някакъв с диамантини работи! Кой си ти, бе? Да, убиха ма човек. Откъде са ма ти с диамантини? Не, човек! Бе, но... Абе, Къде си ти? кой ме уби, бе? Кой си взимат тези работи? Те са хакери. Къде си? Аз... Айда, ела, аз я изстрелях. Те са хакерите. Ела на главата! Горе! Където е последното? Горе е последното. Дете само един човек. Не, само аз съм той. И ти. Да. О, ние сме кралете. Ама има 3 минути до почването на О, ще играта. да, ние ще покапваме. Аз ще ме Дай. Съжалявам, хора, че ще трябва да ядем пред вас, ама няма шанс. Цял ден играем да седем и не се убиват. Аз с моето гадже съм оцелял до това и на униват. Какво? Абе, стига, бе. Твоето гадже. Да. С гаджето и Ланка, където се снима. Как ми кливо и скотки. Ясно. What the fuck? Аз съм дал вода. Само не изсми. Сега ако остави само не, някак дойде. Его.
Sorry. не само не. Трима сме. Какви са дълги коментари, чилата. Още един и два. Да. О, факт, 4 сме. Няма човек, що ми пита, че са толкова сме толкова с малко и те са навлизват. Да набият. Знаеш ли откъде ги вземат тези яки работи? Сигурно от оня път като мен, както ми стана. Не, някой път намират по два, в чест 2 диаманта и такова. И 2 пръчки си правят там диаманти, меч и печелят. Да ли? Откъде на водката има? Въобще не влязо! И на минутка, брат. Мале, ти ще ги сби. Еки! Още 3 влязаха. Шебе! Що всички имат някакъв? От двама 2000 милиарда. 3 секунди. Още двама влязаха. Това не е честно. Аз и Саша научила някъде. Аз при него ми е любимото. Тук горе има някаква арена и пише 6. Още един вляза. Човек, още един вляза. 5, 4, 3, 2. Давай, Боби! Но те са по-бързи от нас! Аз съм бърз. Уа! Намерих някакъв чест, който никой не го е пипал. Аз вече пипах. И съм красавец. О, и аз, брат. И аз. С златна броня къде си, брат? Ти къде си? С каква броня си? Ема не съм. Айла, брат! За теб има един! Убий го! Няма аз. Ти. Пак, той иска да ме убие. Ай! Не, той гледа някой отгоре. Бливай, пич! Аз и той ще искам да те. Горе, нали знаеш, че има честови? Те или айде, бе. Някой ма би, да, страхотно! Че като са качи горе, като... Аз съм долу. Да, видях та. Ай, то с който са би сега в ментато има. Ама. Амо лимец. На колко кръв си? На... Чакай, аз ще пазя. Не! Педал доле! Аз имам нещо, което ще му прави. Той се качи горе. Да, той май падна. Човек, аз ще потърся тук. Някакъв дойде! С братва ма би! И слезих на долния ред. О, шит, къде си ти, бе? Ема. Ето, стой. Аз бягам от тука, Боби. Отивай. Айде да вървим някъде на там. Ами, аз заминавам, защото ще ме избият. Там. Абе, кой ма пиве? Убиха ли та? Не, бе, аз съм там. О, аз излезих. Тихо! Ти излези ли? Ох, ейта, някой та би. Мен ме убиха. Как е? Убиха, нали така? Да, някакъв те уби. Мриле, куч. Карник. Долен. Сега ако го убия. Ей, Влади. Пике. Окей, да. Мама, то с някакъв... Айде, кажи го, е. Да, с Мастер Череп сме братя, той сам като ви казвам, където си спомняте, опа, моя приятел, той са... Айде, ти каши да отидеш. Чакай, бе, аз тук ще ги изтрепвам, докато не умра. Ти още не си. Давай. Аз ще го правя. Сега ще правя нов клип, защото... 9 минути, брат. Той ще ли ще биже? Хи-хи. То с не шанс. Има. Леко ти избяга. Ама той не ме би. Той се прави на педал. Ти Ти се бият като педал. То си има дървен меч! То си с дървен меч! Остат, убиха ма. Абе, що излезе там, бе? Излез ти, защото те излез. Аз съм още тук в сърб. Добре. What? И чао, хора!